Здравейте, драги зрители! Снимаме днес 17 абоната. новият ми влог, първи влог. 16, бе. Ама и още един сабон. Както виждате, тук седим. Дидо, Как 16? Бобикът се боли. Дидо, може да ви... Дидо си цъка Майнкрафта. Те са в канала на Йоан, Сега от тук Боби. абонатите, бе. Виж си абонатите. Къде, бе? Виж си абонатите твоите. Това са моите приятели. Кумшийките берат цветя, само една от кумшийките си стои и си играе на телефона. Не, аз моят телефон не съм свързан с този YouTube канал. Тук съм качвал читове. Тук човека си разбира от работата, знае читовете. А кога го качи, бе? А? Кога го качи? Скоро. Аз ще покажа читове. Да видим. Дидо, колко зайка или там, или пилета, какво печеш? Нямаш надолу. Браво, човек. Изриква приближение, виждаш? Браво. Също на поглед. Гледай, още да. Тишо е. Неколко паршови и 2 пилета седи в въглен. Много нам. Ето го, виж. Ето това тук го настройваш. И още не стана от въглена. Натискаш епли. Окей. Сега натискаш конзола. Пишеме. Сега командата. Тишо. Там се карат. Модел. Така. Виж, Тишо. За нашия влог, който ни за първи път, нали? Ще обясня малко за себе си. Аз съм един хлапе, който живее в Перник. Мрази много го дразнат. И много пече. Както виждате, тук сме в блока, до сега, зад който бяхме. Както виждате, това е нашата градинка, която си играем. Но сега не играем тази, защото е много кално. Както виждате тук блоковете около нас. Така, искам да кажа също още нещо за мен. Ще се опитам да качвам много геймплей видеа. Може и да не се опитвам, защото малко трудно ще стане снимането. И така. Добре. И тук мисля да приключа влога. Първи влог, къс. Втория влог ще е по-дълъг. Аз утре ще днес не Виждане момчета. Идва тоя. И момиче. Най-важно, момиче. Виждане. Живи здраве.